Четвърти Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. 4-8 юни 2015 година. Хисаря. Градът на чудодейните минерални извори. Градът на славеевите песни и живите легенди. Град с древна история, богато археологическо наследство и уникален фолклор. Хисаря. Градът домакин на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода. В четвъртото издание на мащабния музикален форум участие взеха 200 музикални формации и индивидуални изпълнители. Организатори на Балканския шампионат по фолклор са Община Хисаря, Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря, Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАФ, Еврофолк Академи. Шампионата ние го познаем, нали, като участници в Балкан Фолк, Велико Търново и на Слънчев бряг. Знаем за шампионата, но сега се радваме, сме част от самия шампионат. Ние сме били и в Велико Търново, и в Несебър, само в Балканския шампионат до сега не бяхме участвали, затова се чувстваме прекрасно. Разбрахме за шампионата от наши колеги, които миналата година са били на фестивала. Също бяха очаровани от цялата организация, от всичко. Затова дойдохме и ние. Получаваме културен календар на Министерството и търсим изяви. Хареса ни тук, защото в регламента има и за обработен фолклор и затова решихме да дойдем, пък и малко да отморим, да посетим курортния град. За първи път идваме, научихме от интернет. Отлично се чувстваме, много ни е приятно. Просто за нас е голямо удоволствие, че присъстваме на такъв фестивал. Получихме покана. Хареса ни предложението на организаторите на фестивала и ние се съгласихме, организирахме се и дойдохме. За което не съжаляваме, тъй като фестивалът е много хубав, ние за първи път участваме в него. Винаги идваме на хисарските празници и винаги се отиваме заредени с енергия. Официалното откриване на 4-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се проведе на 4 юни от 19.30 на сцената в Народно читалище Иван Вазов 1904 град Хисаря. Уважаеми участници, уважаеми зрители, уважаемо жури, пожелавам на всички вас преди всичко здраве, за да можете да правите това, което правите най-добре. Предаването на нашия автентичен фолклор за идните поколения, защото българският фолклор, това е България. Успех на всички! Добър вечер на всички присъстващи. Висока чест е за мен да се кача на тази сцена и да имам възможност да поздравя всички участници и всички зрители на четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор. Искам да благодаря на общинското ръководство и изключително на кмета на град Хисаря, госпожа Ганева, за топлия прием. Искам да благодаря на отдел култура на общината и на господин Топозлийски за помощта и на читалище Иван Вазов 1904. Искам да пожелая здраве на всички участници. Благодаря на всички зрители, които ще бъдат съпричастни и ще подкрепят усилията на над 2000 участника, които ще бъдат на този форум. Благодаря, живи здрави да бъдете! Уважаеми съграждани и гости, скъпи участници, щастлива съм да дам началото на един прекрасен фестивал, който за няколко дни поредни ще напълни града ни с много багри, с много красота, с много емоция. Живата вода, която блика от нашите вълшебни извори, ще блика наред с живата вода, която се ражда от творческия устрем на човешкия талант. Пожелавам на всички ви наистина много красота, много положителни емоции и много успех. И обявявам 4-я Балкански шампионат Еврофолк Жива вода Хисаря 2015 официално за открит. Четвъртият Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода се проведе с подкрепата на десетки организации, държавни институции и партньори от частния бизнес. Шампионатът получи и широка медийна разгласа от голям брой печатни, електронни и интернет издания.
Основен медиен партньор на събитието и тази година беше интернет-телевизията Еврофолк, по която се предаваха на живо в световен ефир всички концерти в рамките на шампионата. В дните на Балканския шампионат беше проведена и подписка за изграждането на паметник в Велико Търново на вдъхновителя и създателя на музикални празници Еврофолк Илиян Николов. На сцените в Народно читалище Иван Вазов и Летния театър на Хисаря бяха проведени 4 целодневни концерта. Изконният човешки стремеж да се съхрани наследството от предците и да се предаде на следващите поколения намери израз в изпълненията на хиляди певци, танцьори, музиканти и артисти от всички възрасти. Представени бяха уникални образци от духовната и материалната ни култура. Колко песни имате събрани? Ами около 30 песни са само автентични песни. Хората от нашото село с богата духовност и са създавали тия песни. Тая е моята песен, която я пях индивидуалната. Нашите баби са я пяли сутрин рано, когато са биряли тютюн. Един сумрак се спуска над полето и плахо се чува една песен, започва се тая песен. После се извисява на цялото поле и изпълва цялата вселена. Песните ни са и по време на работа и на седянка. Също имаме хайдушки много, може би на 30-40. Без мензурни, което е много трудно за изпълнение. Това са местни песни и от възрастни наши баби сме ги издирвали. Защо избрахте да изпълняват точно такъв автентичен фолклор? Ами защото това е специалността, с която аз се занимавам и това, което мога да им предам като мой опит, като мои певчески възможности, това е мой ресор, това е моето разбиране, това е моя така идея като цяло да създадем първо тая формация и точно с фолклор да занимаваме децата. Днес представихме автентични песни от Елшиц. Две от песните ни имаха характерното тресене за Средногорския район на Пазарджик. Едната песен е жатварска, повечето от песните Леля Верка ни ги казва, която е тук сред нас. На колко години сте? 78. А тези песни от кого ги имате? От баба ми. От баба ми съм ги научила и още много има да им предавам. 30 песни, автентични, от Егейска Македония, откъдето са се заселили нашите деди. По какъв начин ги съхранявате? 30 са в репертуара ви, но предполагам, че има още. Над 100, да, събрани са вече в една книга, не само песните, това е и устен фолклор в едно спретното томче, Полох от Вардарския юг, което издадахме през 2012 година. По принцип играеме хора от нашия край, като Израчанка, Ангонело, Патул, Трипазъще, Троака, Широ. Носиите ви също са автентични, предполагам? Да, абсолютно автентични са. Всичко е шито на ръка и още в началото на 20 век, някои са дори от края на 19 и са наследство също от нашите предци. Репертуара е шопски двуглас. При младежката формация направихме акапела две песни. Шопско. Само шопско. Само шопско. От нашия регион обичаме шопското пеене и го ценим. Лазарица е наричане за здраве на дома. Материала главно от професор Христова Карелски, който е писал много за нашия район и има неиздадени трудове. И също така и от други изтъкнати етнографии сме взели по-малко. До сега преминаха към 170 деца, които владяха народните песни в нашата школа за народно пеене през годините. От 2002 до ден днешен. Вие колко родопски песни имате събрани? Аз ли? Аз имам към 500 песни, от които твърдя, че 400 и повече от 400 ги знам с мелодията и текстовете. Пазители на традициите, носители на силния народен дух, радетели за запазване на музикалното фолклорно наследство. Хората, които съхраняват, но и изграждат духовния облик на нацията. Искрени,
духовно богати, сърцати. За да бъде изпълнена една народна песен, тя трябва да излиза от душата и от сърцето на човека, да го чувства, да чувства песента, да може да я изпее, да се радва на това. Най-важното е да вложат чувство, душа в самата песен, за да оживее и за да накарат публиката да повярва в текста, в това, което пеят. Когато аз бях по-малка, моята госпожа ме научи на тези песни и с особен сантимент подхождам и за това държа и моите ученици да ги знаят. Аз смятам, че всички родопчани носят песните в сърцата си, само трябва да дойде удобния момент те да ги изпеят. Според мен най-много се изисква любов. Любов към тези танци, любов към нашия край, едно голямо сърце, разбира се. Как се постига това качество, което вие показахте тук? Труд, усилие, любов към децата. Хлябът, съкровен и свещен, символ на живота, на плодородието и благоденствието, намира и разбирателството. За четвърти път съпътстващо събитие на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 беше кулинарния конкурс за традиционни хлябове. И тази година организаторите отчетоха засилен интерес и от участниците, и от посетителите на изложбата. В туристическия информационен център в Хисаря бяха показани десетки погачи с уникални пластики, израз на творчеството на майсторките и на стремежа им за добруване. Втора поредна година сме при вас. Тая година това е кумов хляб, който представяме. Традиционен за нашето населено място. На него са изобразени три двойки пиленца, които символизират обединението на семейството. Не случайно са обърнати едно към друго, символ на единството. Хляба е живота на човека, той е най-важната част за нашето съществуване. Това е хляба, който е наречен бахча. Той е много интересен. Виждате, това са два хляба, един върху друг, заедно с едно дръвце, което е на три върха, с три ябълки, окичено с цветя, с пуканки и с лютичушки. Това е дръвцето, което стои през цялото време на масата пред кума. Рецептата е на лъжица с слага сол, олио, захар и брашно и мая на края. И с това нещо се замесва, обърква се и се гласят накрая тия украшения. Зелник, защото се прави с зелени, като лапът, киселец, спанак. Плънката се слага в средата, разточват се корити, после се завиват, така. Тя е козиначена, състава е от брашно, мая, яйца, сусам, така украсата. Защо решихте със сладка погача да се представите в конкурса? Живота да бъде по-сладък. Тази питка е приготвена по повод настъпването на жътвата. Птичките, които съм поставила там и паничката ги приканва. Вече на лятната храна, защото е силна. И така, ето тази, те са изнемощели малко и сега ги очакваме, че като премине жътвата ще ги охраним. Традиционната гергьовска погача, ето на нея е изобразена кошарата, овцата. Даже и, даже и в песните се пее зимнината класила ли е, летнината никнала ли е. Ето я зимнината класила е, ето я и овцата, ето я и кошарата. Тук виждам пет хляба. Това е кумовата пита с ела от чимшир и фасул за плодородие. Изобразява слънцето, грозде за плодородие. Това е погачата, с която свекървата захранва младоженците, когато дойдат. Ихтиманският зелник, който е също много традиционен. И тези обредните хлябове при посрещното на булката, които се използват. Журито на кулинарния конкурс за традиционни хлябове в състав господин Калоян Николов, президент на ЕАФ, господин Георги Топозлийски, директор на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода и Марияна Нуцова, режисьор в интернет телевизията Еврофолк и сценарист на телевизионното предаване Фолклорна трапеза, оцени хлябовете в 4 категории – визия, вкус, обредност и автентичност. Thank you.
След журирането, хлябовете от кулинарния конкурс бяха подарени на хората от старческия дом Свети Иван Рилски в село Старосел, а всички участнички получиха грамоти за майсторските си умения и класирането в конкурса. Балканският шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода е с конкурсен характер. Той е създаден с идеята да осигури място за изява и телевизионна популярност на участниците, но и да даде силен стимул за качествено представяне на фолклора. Изпълнителите се състезаваха в 9 жанрови категории и 2 възрастови групи. Отсъждани бяха грамоти, дипломи, лауреатски звания, предметни награди, златни, сребърни и бронзови медали, титлите балкански шампион и вице-шампион, звания маестро и маестро-академик за художествените ръководители, номинации Златен Орфей. Миналата година идвахме, изпечелихме сребърен медал, а сега златен. Добре се чувстваме, много сме развълнувани. Разбира се, че съм доволен. За първи път участваме с тях и за тази награда, която ни достоиха. Как няма да съм доволен? Деца, вие доволни ли сте? Да! Доволна ли си от изявата си? Да. От златния медал? Да. Много ли? Къде ще го поставиш? Вкъщи, в моята. Искрено аз се чувствам много горд. Искрено се надявам и децата да се чувстват така. Всичко това е най-вече заради тях. Много състави се явяват, които са на доста високо ниво. И бих казала, че този фестивал така е един от най-добрите. Журиращата комисия на 4-я Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода беше в състав доцент Георги Хинов, хореограф и директор на Съверняшкия ансамбъл за народни песни и танци Плевен. Маестро Георги Янков, специалист по вокална техника. Господин Валентин Хлаваджиев, специалист по хореография. И госпожа Марияна Нуцова, режисьор в интернет телевизията Еврофолк. Журито отсъди 14 номинации за голямата награда Златен Орфей. Носители на номинация за Гранд При, нека да чуем как се радвате. Това е представителен фолклорен танцов състав Тангра. 2003 година е създаден. Танците са от всички етнографски области. Танците като авторство са предимно на известни хореографи, не толкова известни, мои колеги и от време на време нещо мое си позволявам да направя. Кой ви помага? Да ги обличате, да ги водите на изяви? За да видите кой ни помага. Това са майки, това са баби, това са организатор дейности, това е председател. Всички хора пътуват с нас и ни подкрепят много. Нашето читалище е изключително много, нашата община. Постоянно хората ни подкрепят много. На каква възраст са участниците в този състав? Виждаме, че има и малки, и големи. Ами има във всички възрастови групи, от 5 годишни до над 18. Как се сработвате такива различни възрасти? Ами танците сближават и сприятеляват и така успяваме. Послание към младите хора на България? Нека обичат България и да са живи и здрави. Този шампионат се очертава като изключително силен, конкуренцията е много голяма. Аз ви желая успехи в крайното класиране, когато се разпределят местата. До нови срещи, успехи, дързайте! Довиждане! Благодарим, довиждане!
Състава е създаден 46-та година. По принцип сме основният състав, който захранва нашия професионален ансамбъл в Пазарджик. Това е хубавото, че децата се реализират. Аз също съм доволен. Много от тях си хващат другите професии и така нататък, но никой не забравя кога и как е танцувал в този състав. Тук изиграхме два танца, за да се представим. Единият е средногорска суита, другият е сливенски танц. На средногорската суита съм автор аз, на сливенския постановчика на танца един мой бивш танцор, завършил хотел и дойде и направи този красив танц Стоян Златанов. Обикаляме по конкурси в страната да се състезаваме. Също така имаме много участие зад граница. Имаме едно много хубаво сдружение, с което децата ходят безплатно по европейски проекти и се реализират все повече и повече. Доволни сме от фестивала, Хисар е прекрасен град. Много хубави неща могат да се кажат за всичко. Заедно сме от вече втора година. За това време имаме доста награди. Имаме излизане извън страната. Малките участници са 7-ми клас. Големите сме 15-16 години. Ние представихме основни танци от Пиринска фолклорна област. За нас беше едно вълнуващо изживяване да участваме в този конкурс, защото чрез тия конкурси ние обогатяваме знанията за българския фолклор. На кого бихте искали да благодарите? На нашия ръководител Борис Иванов и на настоятелството от Сол Сава Доброплодния, защото те оказват голяма подкрепа в различните участия. Танците ни сплотяват, те обединяват нашите общи интереси и това е, което ни сплотява като колектив. Какво е значението на българския фолклор за нашата нация? За нашата нация в момента в наши дни то е много голямо, защото ако една страна загуби своя фолклор, тя губи всичко. Затова всички трябва максимално да бъдем обединени, да бъдем едно, защото ни се борим за една обща кауза, в крайна сметка. И това е българския фолклор. Луди, млади, луди, млади! Започнем от селото. Къде се намира то? Селото се намира община Самоков, област Софийска. Имаме много хубава крепост, Цар и Мали град. Имаме много посещение и се надяваме още повече да се развие селото. Това сме група, която сме 8 жени. Пееме повече от 40 години.
Жените сме на 78, 75 съм аз, 71, 68. На колко са песните, които изпълняват? Песните са ни от баби, прабаби, майки и така. За сватба, за жътва, за подрум като вървиш, от работа като се връщаш. Костюма е от бабите, от майките и това е старата носия. Как сте? Как се чувствате? Много добре се чувстваме, че днеска сме тук на такъв хубав празник. Състава е създаден, може би, на повече от 30 години. Момичетата с желание идват в читалището, правиме репетиции, пеят и мисля, че го доказахме с наградите, които получихме. Това нещо много, защото ние прославихме селото и общината и те много се радват, даже получихме и поздравленията от тях. Песните са родопски и даже там от нашия си край, които са, като се случило някакво събитие и станала песен и ние продължаваме да ги пеем и да ги предаваме на другите. Носиите са много стари, може би от над 100 години. Издирихме ги, изкупихме ги читалището и ги съхраняваме там, за да можем да се явяваме с тях и да показваме какво са носили нашите баби и пра-пра-баби. Трудно ли се облича една такава носия? За нас сега, понеже посвикнахме, иначе в началото доста трудно и доста трудно се носи, като се има предвид, че нашите баби са и работили с тия носии, защото ни е било за ежедневие. Работим от 3 години заедно и успяваме така да покоряваме нови сцени и се опитваме да достигнем така колкото се можем по-нависоко в областта на мъжкото пеене и по-точно в областта на обработване фолклор, предадена чрез мъжки гласове. С много голямо удоволствие приех идеята на Николай да направим една такава вокална формация, в която да изпълняваме многогласни обработки. И сме изключително щастливи от участието си в това издание на Еврофолк Жива вода тази година, защото беше изключително удовлетворително за нас и ние сме щастливи от резултатите, от изпълнението, от публиката въобще. Аз съм малко по-малко от другите членове на вокалната формация, още съм ученик. Искам да благодаря на членовете на формацията за това, че 3 години вече обикаляме страната и винаги хората ни харесват навсякъде, защото има много, много новаторска идея в това, което правим.
Чувстваме се добре, добре сме посрещнати от хисарчани, адреналина е малко повече, отколкото е нормално. Състава има около 35 годишна история и от 10 години аз го ръководя. Използвам случая да благодаря на и читалищното настоятелство и на секретаря на читалището, че правят необходимото и ни дават възможност да ходим из страната и да представяме фолклора на България. Тази вечер се представихме с три песни от три различни фолклорни области. Обработките бяха едната Вода тече на Иван Валев, Бяло радие е обработка на Георги Генов, който е настоящия диригент на държавния ансамбъл Филип Кутев. И последната песен Яна Лудомамила е една симбиоза между малко моя обработка и основно на Филип Кутев. Време ние имаме около 13 или 14 първи места, там където сме се явявали. Надявам се за бъдеще да представим нашия фолклор извън пределите на страната. Преди 20 години основан хора, аз съм от 2005-та, вече 10 години съм диригент на формация Чемерика и имаме много първи награди от международни конкурси и фестивали, както и в България. Навън имаме първа награда в Германия от конкурс, от Италия, Гърция, Барселона, да, във Франция, Холандия бяхме, да. Пееме обработки на народни песни и имаме и автентичен фолклор шопски. Какви са жените по професии? Нито един музикант, любители на народната музика. Имаме икономисти, домакини, има учители, да, инженери. Аз съм диригент и на академичен хор Ангел Манолов. Вече 32-3 години съм на сцената и имам страшно много награди от цял свят. Три пъти съм номер едно в света като диригент. Надяваме се да се видим в Несебър и Слънчев бряг, тъй като получихме официалната покана. Живот и здраве, ще участваме. Чувството е удовлетворение от голямата репетиционна дейност, която ние проведохме и се готвихме много сериозно за този фестивал. Направихме динамиката така, както трябваше да се направи, изработихме си нещата и считам, че така трябва да се готви всеки един колектив, ако иска да има някакви добри резултати. Изпяхме унгарски танц от Брамс, номер едно. След това изпяхме акапела Хвърлила мама ябълка на Марин Големидов. Към родината по текст на Димитър Златев, музиката е моя. Една нова песен, която е посветена на тракийските бежанци,
Тракио мое, керван понесен, Тракио мое, сълза и песен, която ни е съвършено нова. До нови срещи. Непременно ще се видим. Стараем се да оправдаем вашето доверие, което имате към нас. Участваме за трети път в този голям фестивал. Доволен съм, че все още имаме сили да правим хубави песни от балканския градски фолклор. Словакия, Македония, Сърбия, Далмация, Словения имат доста мелодични песни. Вземаме песента, правим я за три гласа. Текста е почти едно към едно, защото той е разбираем и правим текст, същия текст. И се получава стара градска песен, неслушана. Защо Сълзица? Имаме извор Сълзица в град Хисаря и звучно приятно име. Благодарни сме на журито и на организаторите, че ни оценяват така. Да се надяваме, че до година ще се видим. Тази година се представихме с северняшки игри и мисля, че добре са влели в стила и в характера на северняшките танци. Това се получава и от публика, и от жури. Така бяхме оценени на ниво. Това е един прекрасен колектив. С голяма амбиция работят, с голяма амбиция играят, с голяма амбиция посещаваме и всички фестивали. В момента готвим едно турне в Гърция. Преди няма и месец се върнахме от Сърбия на турне и така, че работа постоянно има. Имаме участие в концерти. Цяло лято ще работим, няма да почиваме. Българският танц иска настроение, иска с желание, с много хъс да се играе. Аз държа на старите традиции, на старото, на стария стил на игра. Както виждате, и младите го възприемат. Добре, добре, на много добре ниво е шампионата. С всяка година обаче забелязвам, че идват специално за танците, танцовото изкуство, нали говоря, идват много, много здрави колективи. Много здрави колективи и това много ме радва. Аз обичам силните танцови състави. Разбирате? Обичам силните танцови състави. Там, където има конкуренция, там да се играе. Thank you.
сме горди с наградите, искаме да благодарим на организаторите. Радваме се, че участвахме в този фестивал и очакваме да ни се отдаде възможност да дойдем отново в България. Смятаме да участваме в шампионата през август в Несебър и Слънчев бряг. Осилогос и дритка до 1977. Съставът е създаден 1997 година, като главна цел е запазване на фолклорните традиции на Яни. Участвали сме в Хисаря, България, в Алексина, Сърбия, в Германия. Скоро ще бъдем на фестивал и в Франция. Репертуарът ни включва местни народни танци от нашия район, но също и от цяла Гърция. Костюмите, с които се представихме вчера, са традиционни булчински носи от нашия град Теани. Алине даскали, хору, алине кафигитес, алине филолог. В нашия състав има учители, химик, има лекар и археолог. Впечатленията. Броят на участниците е много голям. Браво! Всички участници бяха съвършени в изпълненията си. От малки до големи. Старахме се да затвърдим това, което миналата година сме представили, да бъдем в по-добра светлина, да но се получило. Тази година с ръченица на Димитър Дойчинов, хореограф Димитър Дойчинов и шопска суита на Димитър Димитров. Ансамбъл е създаден преди 2 години и половина от бивши и настоящи ученици от профил хореография в СОУ Свети Свети Кирил и Методий Пловдив, а също така и от самодейци бивши, и настоящи също, и от клуб Седенчица. И от клуб станахме ансамбъл. Добре, но как ви се получава? Ми с много труд, с много желание. Това е едно голямо семейство, което се радва, че всяка една свободна минута е отдадена на танците. Имаме възможност да се събираме 2 пъти в седмицата, след което и почивните дни по същия начин и използваме моментите, в които да пътуваме и зад граница или пък евентуално в областта да изнасяме концерти. Седенчица! Народна сцена, нали? Разбира се. Доволни сме много от представянето на момичета и от това, което заслужиха според журито. Репетициите са при нас винаги напрегнати, редовни, с много часове труд, който е свързан с много лишения на тези хора, но от техните семейства, това са повечето семейни хора. Тази година се представихме с един хубав пирински танц, с едно селско шопско. Направихме един средногорски женски танц и една копаница наша. Фолклора е нашата история и нашето бъдеще. Благодаря ви за това интервю и успехи в крайното класиране! Благодаря! Номинация.
номинацията Златен Орфей осигури на отличените колективи от 4-тия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода участие и във втората селекция за излъчване на победител и разпределяне на местата в класирането. Заснетите по време на шампионата изпълнения бяха изгледани, обсъдени, оценени от журиращата комисия по три критерия – сложност и качество, визия и сценично поведение. Господин Хинов, за първи път журирате в шампионат от системата на ЕАВ. Нека да дадете обща оценка за нивото на съставите, които видяхте. Много хубави състави. Убеден съм и съм горд, че живея спокойно, че в България има запазени традиции. Има песенни състави, има музикални състави, а танцовото изкуство е на професионално ниво. Много упорити момчета, колеги, много добри последователи на делото. Много им благодаря, че са всеотдайни, търсещи, влагат много ентусиазъм в работата си, много жар и търсят дори и нова форма. Резултатите от крайното класиране на номинираните състави от 4-тия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода бяха обявени на 7 юни, непосредствено след поздравителния концерт на домакините от танцов ансамбъл Хисарски ритми пред многобройната публика в Летния театър на град Хисаря. В церемонията по награждаването и закриването на Балканския шампионат участваха президентът на Република България, господин Росен Плевнелиев, кметът на град Хисаря, инженер Пенка Ганева, президентът на Европейската асоциация на фолклорните фестивали ЕАВ, господин Калуян Николов. Добър вечер, господин президент, госпожо кмет. Изключително се радвам и съм горд, че съм избран за президент на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. И в този момент в асоциацията се членуват 193 фолклорни фестивала в цяла Европа и няколко от Азия, като най-големите в Китай, Индонезия и Индия. Част от фестивалите са в най-големите градове в Европа, Лондон, Париж, Санкт-Петербург, Москва, Барселона и много-много други. Изключително се радвам, че на тази сцена мога да поздравя всички участници и всички зрители на Балканския шампионат. Балканския шампионат е част от шампионатната система на Европейската асоциация на фолклорните фестивали. Тя е важна система за оценяване на постиженията на всички колективи и на всички, които работят за запазването на идентичността на своите култури. Благодаря на всички и пожелавам да сте живи и здрави, да имате сили да продължите това свято и велико дело. Благодаря ви. Уважаеми участници, скъпи гости, благодаря за това, че през последните 4 дни вие дарихте на Хисар една много позитивна емоция, едно изживяване, богато на ритми, богато на багри, на красота. Благодаря на всички за това, че дадахте всичко от себе си, за да покажете колко можем да работим, за да запазим българщината. Продължавайте все така смело напред и заповядайте отново в Хисар. Уважаема госпожо кмет, уважаеми господин Николов, уважаеми господин областен управител, скъпи приятели, какво по-достойно дело от това да покажете вълшебният български фолклор на сцената на най-вълшебният град с най-вълшебните извори на Балканите. Дълбок поклон! Дълбок поклон! Пред организаторите, кмета, областния управител, читалищните дейци и всички хора, които посветено денонощно работят за това нашият богат фолклор да бъде показан на света по най-достойния начин. Дълбок поклон пред тези прекрасни млади хора, които пеят, танцуват, отворили сърцето си за една България, която е специална, която е дала толкова много на света
която вярва в себе си и която показва, че ние сме един уникален, специален народ с мисия. Но този фестивал е международен. Имаме над 200 групи и над 2000 участници, скъпи приятели. Дано да си даваме сметка, че ние тук виждаме бъдещето на Балканите. Тези Балкани, в които вярваме. Тези Балкани, които обичаме. И тези Балкани, които винаги сме искали да изградим. Благодаря ви от ЦЕСЕТ. Веднага след приветствието на президента на Република България бяха оповестени първите три позиции от крайното класиране на участниците в Балканския шампионат. Третото място, бронзовия медал на шампионата и бронзовия Орфей получи фолклорна формация Чемерика, град София, с ръководител диригент Дарена Попова. Наградите връчи господин Калоян Николов, президент на ЕАФ. Второ място, сребърния медал на шампионата, титлата Балкански вице-шампион за 2015 и сребърния Орфей бяха отсъдени на фолклорен танцов състав Тангра към Народно читалище Искра 1872 с хореограф Мария Терзийска. Отличеният състав получи своите награди от госпожа Пенка Ганева, кмет на град Хисаря. Победител в четвъртия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 стана ансамбъл Седенчица към Сдружение Фолклорен свят Седенчица, град Пловдив, с ръководител Нели Карабахчиева. Златният медал на шампионата, призът Гран-при Златен Орфей, титлата Абсолютен Балкански шампион по фолклор за 2015 и чек на стойност 1000 евро, осигурени от организаторите, връчи президентът на България господин Росен Плевнели. Финалът на четвъртото издание на Балканския шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода 2015 беше поставен от президента на България. За да има следващ, още по-добър, още по-масов, още по-красив и още по-богат фестивал, нека заедно всички обявим този фестивал за закрит! След официалното закриване, четвъртия Балкански шампионат по фолклор Еврофолк Жива вода приключи с голямо общо хоро, на което се заловиха и участници, и официални лица. Тълно развълнувани сме, не мога да кажа, че сме го очаквали и затова може би радостта ни е толкова голяма, защото това е плод на много работа, на много ентусиазъм, енергия. И сме изключително щастливи. Просто ви благодарим от все сърце. Не сме предполагали, че тази вечер нещата ще се развият по този начин. Голяма чест е за нас именно президента на Република България да ни връчи наградата. Изключително така въодушевени сме. Помислихте ли вече как ще използвате тези 1000 евро? Да, имаме така визия за това, понеже ние сме самоден ансамбъл, те ще отидат за нашия гардероб, ще ушием свои носи. Да благодарим на организаторите за чудесната атмосфера, която създадаха, за условията, които предоставиха. Благодарим ви! Седенчица!